Извадим всички от затвора. Джеймс Белуши, брат. Всички от затвора. Нещо най-го става затвора. Кур за всички затвори. Та песен много не писала да направим. Аз знам. Това е for a fact. Спомни си, като чухме бийте за първи път, се насрахме, брат. С този гената, като пусна този бийте. Свикаме силно за гената. Да напишем чисто нова песен върху това. Видите, това е. Сега се върху, така ще стане. Я посеем по песен, не да ни е писал на хуя, не е правил. Без първо не си бие един дин за брата, за ръгът съм паче, не дишам там. Примерно вери с какви бъди се имаш рата. Мина през ръки от лава, върни от лава, за да ни достави. Дори тогава ти не би смяла да ми завидиш, че излизам като дефиниция на чистотата, ва да им се вярва. Но на мен ми се шелто песните ми са прав да намер смесите, сте смешните, ще да те смешне си съвпада. Винаги когато ги режирам и рушиме и лучиме, хирушиме и дешиме, дешиме и душиме, но решим си лучирам да причиме, че вината са ми се излагам. Да да ни помагам, поне ти по да не излизам нагъл, то не ти с като седи свършам, ще оставам пера на къде седи. Ти ако
гряха и се облягам на тих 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 си пляха. Просто до сега не съм останалите с дишата лига, за че не са аз никога не си дори. Шест бегарат, не съм бегарате, лигите ти стъпи не съм толерантен. Темата ни като кълкър си характер, веднъж ще разбрахте, не търса, не танце. Шок ще свърши дебате, аз когато го стора ще кръв и покакам. Мърси ли даме само да дърза на пата, колкото и друго мърче няма да изтръгна признание. Само разликата, че това съм изор. Ти го кажа това дори ще да убедите. Остана си имаме да си изпеме пиво. Преди ги ме ишо, кейто е спадино. Разбери ме бе джингили. Та работа обичам повече от всички почивни. Ние после като тупали. Всичко бе репорте, по-добре от джинко направи. Не знаме бребата, бъде. Но в тебе не, проблема, че няма такъв елемент. Ми се счу, ако някой даде 5000 лева за телевизор, брат. Смисъл, 5000 за телевизор е малко прекалено. Малко е прекалено, брат. И за какво прави? Колкото това огледало трябва да е този телевизор, за ти трябва да гледаш. Телевизор трябва да се 6 мача едновременно, да. Този телевизор трябва да ти духа, брат, докато гледаш порно на него, брат. Да, смисъл, и на мъже, и на жени. Да, да го усещаш. Да го усещаш като плазма. Ти си на стари бири, моля, цял живот от долу, види, който стари.
что же мы шоу, их шоу-то не буду. Торги кошу. Всичко е наред, никога не се спря. Скоро ще си помирах, за да е интересно. Чурда мако, стойно!
minha terra, por isso que sal que minha lei, viro minha lei, toma pita minha filha. E não te curamos sempre nas abradadas, nem assim que eu fiz que minha terra. Descrita minha terra, vestindo minha verdade, pra que cá que segue, não é machina, que é tudo até. Sabe um break, diz que tinha esmagado, que tinha metido a frita de ti. Só que eu tomo, se que ele vai no micro sim. Surge que pode dizer que sim, que ele vai te. Não nos anos que diga, não te desculpa mal, para o padre, digo que me chuva, não é ser assim, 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 não é ser. Não sei que se junto oriente, vale na mirista, na guria, na gereja, na mirista, na gredita, na maria, na italiana, já é um dia, como é que tu compreendes, na lenda? O mesmo cá que tens de agir como este, e este meu último bate aqui, não sei. Lá vi grafite, mas diz que é isso, mas frente, sabe que somos uma chita, que é uma chiva, não é que tem? Que conto por tu, lá que eu tenho isto, é isso que é, mas não é você, o chico diz por coisa, e nós dizem que não, não é pedo, e na pista, mas é meata, que faltam os companheiros, deixa vir para nós, e tem. Se como é, tu se tens de formar, e tirar a projeta, tu não tu sou. Se pôs ele em nove, e até que a gente está, e tu se vela, drogo, nem vou. Stop!
sobre o nosso instrumento. Quando a mentalidade que está no super regando do bambu, e de cali, por um cantavo, gente, não estou nesse caso, não está vendo. Eu dormi porque tomate e o puta na tíssima, parece que chama a zona de cruda. Outro mergulho vai mandar uma outra, não é tudo alisando. Um discurso a mami, sei que é adequado, é puma, e quando suja que o check, essa é a tal escuta. É que o dia diz que me separa de uma, de chato, diz ali que tem que voar de uma. Sai, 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 sai,